браво! Е, така трябва да ти почне клипа. Върни, върни, Васе, върни. Васе, върни. А, така трябва да ти започне клипа. Нали знаеш, нали знаеш. Така ли трябва да ми започне клипа? Еми, така трябва. Бял екран. Чакай, пуши. А, не, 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 м***. Добре, става. Правим го. Абе, имам идея, чакай, чакай. Пусни да виждат хората какво виждаш и ти. И сега ще пусне нещо друго. Ах, м***. Е, другия монитор. А, така, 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 още, още. Още, още. А, а, а. Хора, искам да напишете в коментарите какво видяхте току-що. Ужас. За да разберат, ако не знаят какво са видяли, в описанието ти ще има линк. Аре да ми се обяснявай. Ех, ма си се обръснал, честита нова прическа, ти шибне тир по главата. Така съм от почти седмица. А, ама аз не съм ти гледал клиповете от почти седмица, така че напълно се сещаш кое е станало. Като те гледам и малко косми си се останем, си се обръснал като хората. Като мен си в момента. Здравейте, аз съм Шерлок Хексмен Монстра и добре дошли в поредният епизод на Реакция. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZonBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Освен това, днес от 16:00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Самолет? Този май ще кацне в блоковете ми се струва. Надигай, дигай, дигай! Успя. Едвам. И боксьорче! Машина! Удари! Това е като Тайлър едно бе по височина. Абе, какви са тия удари бе? Това май е на 10-та вод. О, не. Това май е живо или лада. Там видаш ли? Да. Кво е това бе? Дига. Не! Майко мила! Вади пожарогасителя или бегай. На жена с калашник, как може? Никога не давай на жена калашник. Никога не давай на жена оружие. Сейчас, подожди, это... Кво хвърля ножа, бе? О, ще се пореже сега. Давно не пользвался этим броском. Страх. Ти, блин, опять промахнулся. Кво стана? Нищо. Блин! Шиполе... Маш киното с водичка ли? Ей, машина си, машина си! Най-якото е, че та... Че то лас ли е, не знам... Даааааааааа! Полицай отвътре мръдна! Ама няма как да го хване с това трошле. А, това дори няма да се опитва да как го изстреля? Може ли попитам защо минават по тези път се спадат? Мале, мале... Као на баня! Ама то хората се хлъзгат как да избутат. О, не, това са всичко ще му тире в лицето. Майко! Черна нинджа! Тази лодка няма никой. Опита се да го прегази. Ама то няма никой в лодката. Знам. Тая жена как си мина... А, продължава! Продължава лодката! Давай, давай! А, бегажите са му паднали! О, дамно! О, ще чупи прозорец, това е толкова старо. Айде! Все едно не стане. Айде прозореца на бабката, сега ще ги замеря с чашки. Бутни мечката, бе! Усети се да бяга! Мисля, че ще сбия с нея. Стресна се. Е, това е, брат. Това навсякъде, не е само в Русия. Нас навсяко едно село. Добър ето е химичката. Показва трикове. Ало! Браво, госпожо, браво! Еха! Монстре, айде аз така да те дърпам, какво ще кажеш? Защо пък аз да не карам ти да се дърпаш отзаде? Защото нямаш книжка. Е, нищо, ние сме на село. Не сме на село.
Ми ще сме на село пък, не мога да правя София това. А, ей такъв мотор ще ти купа! Не мисля, че проблема е мотора, майка. Ще ти е точен, ти като си под 1,70 м. Чакай, какво мотор бе? Това бабка ли е? А, what? Той е претоварил всичко. Кученце, котенце? Кученце, Би ли си купил такова, монстре? Не, всъщност с нещо ме плаши. Направи. Ми. Виж колко са се качили отгоре! Какво правят? Защо си мисля, че този джип ще премине през тази река? Най-вече. Айде, затъргай двамата! Няма ли някъде мост? Може би не. Ау, Венеция в Русия! Майко! Са едно кану да има. А ето ти! Или гондола. Айде. Поне си дигни краката да не се... О, бе. Този прави вълни! Айде! Пътувай, приятел! А то видя ли го как се хилиш? Да, да. Мали то как им свири на стоя клаксон. О, тия ръкавици ги помня, и аз ги надувах, къде бях по-мал. Бе, погъва се. Брат, това ще се спука. Не, няма да се спука. Или нарочно ще спука. Май няма да се спука. Плаши ме. Не обичам такива надути неща. Майко, как гръмна. Да се трабанче с... Да, трабанче с... Ей, с такава кола ти искам на Доренската. Кво ще кажеш? Брат, ще си хит! А то още му щупят краката. Абе, като гледам... Тия са ненормални. Отата, бле. Ей, така се реже суджука с брадвичка. Защо па не? Браво, и сиренцето. А, така, удри, удри. О, виж нинджа! Плаж на нинджа. Какво то... направи? Те се плаж, бе, брат. Открадна и рибата, а не обувката. Ужас. О, тия ги знам. Тия се правят, че не карат, но всъщност ги дърпат или ги дърпат. Не мога караш. Абе, отпред нямаше нищо. Отзад има ли те? Не. А, то верно си карат, така чакай малко, как не дава газ? Чакай толкова прави. А, надвисва се над реактор. Защо? Ебать! Брат, ако се изпусне. Е, затова е Роснак, бе, защото не мога да се изпусне. Толкова водка е изпил, че вече има супер сил. Чилитне, ако се изпусне. Ужас, ненормалник. Ай, седни върху решечката, тя му подаде всеки момент. Оле-ле. Има пожар, бегай! То верно ли скочи през прозореца си по стълбата, като мързалка я ползва сега? Айде, лека нож, деца. А това е в полицията. Ето. И после защо полицията не струва. Путай, путай, путай! Оооо, брат, аз директно се съм убивам. Това няма да го изтърпа да се прибера. Да. Карма, карма! А, така. Айде на понито. Директно го откърти. От първия път, брат. Е, това е когато не искаш да плащаш за автобус. Това мисля, че само индийците го правят. Там, защото няма място. Не за друго. И пари няма да ти кажа. Какво прави това, бе? Какво би направил в такава ситуация? Бих се смъкнал на другия ритъм по глава. Да стане част. Ага, ще ритнеш ти. Или бих откъсвал някой от коните и почвам да я налагам отгоре. Това е по-добра идея, да им пръкнеш нещо в окото, ала бала. Остатър, носа в окото, всичко и двете очи ще извадат. Айде... Не, не, няма да издържи. Ана, закрива се! Са ще избутне при него. И все? Та ще му извърчи от ръката. Не, развалиха си дрехите, направиха ги леле и се преби, браво.
Евала, евала. Хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към канала на Монстра може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!